Защо се будим уморени, въпреки че сме спали 7, 8, дори 9 часа? Замисляли ли сте се каква е причината? Сънят не е просто време, прекарано в леглото. Сънят има различни фази и ако някой от тези фази е нарушена, тогава качеството на съня се влошава значително. Наскоро изследвах съня на нашите гости и се оказа, че две от фазите са критично нарушени. Това е REM фазата и това е дълбокия сън. Какво всъщност се случва? По време на дълбокият сън се възстановяват много тъкани, органи, особено имунната система. Отделя се растежния хормон. И ако тази фаза е кратка или нарушена, сутринта се чувстваме изтощени, дори да сме спали 7, 8 и 9 часа. А какво се случва по време на REM фазата? Това е фазата, в която мозъкът обработва нашите емоции, това, което сме преживели, всичко, което се е случило през деня, се подрежда по време на тази REM фаза. И така, ако ние нямаме достатъчно време, така нареченият REM или бърз сън, то тогава ние можем да се събудим раздразнени, може да се събудим с тревожност, мозъчна легла. Всички тези симптоми ни казват, че сънят може би е нарушен. Трябва да направим нещо, трябва да променим нашите навици. И така, нека да видим най-големият враг, това е късното ядене, особено след 7, 8 или 9 часа, особено ако съдържа много мазна храна или продукти от животински происход. Разбира се, решението е много просто и това са само няколко стъпки. На първо място, това, което трябва да направим е по-лека вечеря, без късно хранене. На второ място, редовно движение през деня. Трябва да почувстваме приятна физическа умора. На трето място, тъмнина и спокойствие преди сън. Не е добра идея да бъдем постоянно пред компютъра или пред телефона, особено вечер преди да се легнем да спим. Всичко това превъзбужда нервната система и разбира се, по този начин нарушава и дълбокия сън и REM съня. Трябва да фиксираме точен час на ставане и точен час на лягане. Това ще ни помогне да подобрим качеството на нашия сън. Сънят не е просто почивка. Ако ние успеем да възстановим нашия сън, ние ще можем да бъдем много по-активни и много по-бодри през деня. За това колко е важно да имаме качествен сън през нощта. Напишете в коментарите колко часа спите и как се чувствате сутринта след като се събудите.